Нова телевизия и Евроком представят Алехандра Малдонадо Освалдо Риос Родолфо де Анда и Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Каридат Равело, Ирма Инфанте, Луси Босканя, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca tiene final, no se deja. Режисьор Ибрахим Гер. 106-ти епизод. Кристи, детето ми, детето ми. Детето ти се роди живо и здраво. Момченце е. Искам да го видя. Да, ще го видиш. Сега е в Ковиос. Кристи, искам да го видя. Това е моето бебе. Искам да го видя преди да умра. Моля те, Кристи. Габриела, не говори така, моля те. Искам да го видя. Това е последното ми желание. Не трябва да говориш така. Това не е последното ти желание. Донеси ми го. Нали е живо? Донеси ми го. Добре, ще ти го донеса. Моля те, Кристи. Умолявам те. Детето ми. Ало? Ало? Даниел? Аз съм Бриджит. Да. Какво става с теб? Има ли нещо? Даниел. Габриела. Обаждам се от болницата. Но какво има? Бриджит, кажи ми какво става с Габриела. Тя е много зле, Даниел.
Не знам, не знам точно. Доведох я тук, в болницата. Какво се е случило? За Бога, Бриджит, не те разбирам. Какво се е случило? Не знам. Не знам, Даниел. Намерих я просната на пода. Ела тук. Даниел, ела тук, моля те. Добре, тръгвам. Кажи ми, как е Габриела? Какво каза лекарят? Много е зле. Много е зле, Даниел. Добре, тръгвам веднага. Доня Ракел? Доня Ракел? Доня Ракел? Влез, синко. Какво има, Даниел? Доня Ракел, обади си, Бриджит. Нещо се е случило с Габриела в болница. Господи, какво е станало? Не знам, не успях да разбера. Бриджит плачеше по телефона. Отивам в болницата. Чакай да си вземе ключовете и чантата. Тръгвам и аз. Побързайте, моля ви. Дадето ти, Габи. Дадоха ми го за 5 минути. Трябва да седи в ковьоз. Милото ми. Колко е хубаво, Кристи. Синчето ми. Ще ти липсва майка ти. Но, сестра ми Кристина, ще бъде твоя майка. И също твой баща. Габриела. Габи. Толкова е мило. Синчето ми. Едва ли ще мога да те приспивам, но... Ти... Трябва да живееш. Да станеш добър човек. И ако аз... Ако ти липсвам, Леля ти ще... Ще ти разкаже за твоята майка. Ще ти каже колко много съм те обичала. А аз от небето ще се грижа за теб. Цял живот, синчето ми. Детето ми. Тебе трябва да го отнеса. Детенцето ми. Милото ми. Момченце. Кристи, обещай ми. Закълни ми се, че ще се грижиш за него. Както би го направила за твое дете. Закълни се. Закълни се. Кълна се, Габриела. Но нищо няма да ти се случи. Габриела е в болницата. Какво се е случило? Не знам, сега отивам там. Бриджит ми съобщи, че е намерила просната на пода във Венус и е закарала спешно в болницата. Но в коя болница е настанена? Тази на ордена на дъщерите на Мария. Не, Габриела, добре ли? Не знам, Патрисия. Мисля, че не. Бриджит беше отчаяна, говореше и плачеше. Добре, Даниел, искаш ли да те придружа до болницата? Да вървим, Даниел. Благодаря, Игнасио. Аз тръгвам с Доня Ракел. Вие останете тук, моля ви. Ще ви се обадя от болницата. Да, разбира се. Не се надяваме, че не е нищо сериозно. Всичко това е толкова странно. Странно? Не е любов моя, това е просто на разположение на една бременна жена. Няма нищо странно. Дано да е така, както казваш. На разположение на бременна жена. Не мисли за лоши неща, любов моя. Какво може да и се е случило? Припаднала? Това е всичко. Вие жените толкова преувеличавате.
Не забравяй, че казах на Габриела, че съм забелязала странни неща във Венус. Казах и, че Бриджит я краде. Да, да, добре, но какво общо има едното с другото? Не знам, Игнасио. Може да се скарали. Габриела се ядоса. Кой знае как е реагирала, когато се убедила, че Бриджит я краде? Може да е припаднала, знам ли? И аз знам толкова, колкото и ти. Добре, любов моя, добре, но това са само догадки. Сега се успокоя, моля те, и ще чакаме Даниел да се обади от болницата, нали? Да. Габриела, толкова те обичам. Не умирай, моля те. Кристи, умирам. Не. Усещам, мисля, че ще умра. Моля те, умолявам те, да се грижиш за сина ми и за единствения мъж, когото обичам. Грижи се за него. Моля те, Кристи, Хуан Карлос е добър и беше единственият мъж в живота ми. Единствената ми любов. Грижи се за него. Габриела. Хуан Карлос. Хуан Карлос. Габриела. Габриела, прости ми, моля те. Прости ми. Ела, Кристи. Хуан Карлос. Кристи. Крис. Не, Габриела, не. Габи. Габи. Не. Не. Господи. Габи. Защо? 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 Асунсион, къде е Габриела? Даниел, синко. Толкова съжалявам. Какво се е случило, майко? Какво се е случило? Габриела почина. Не! Не, Габриела! Господи, дъщеря ми, какво говорите? Не е възможно. Успокойте се, госпожо. Не, господи, дъщеря ми! Знам колко е мъчително това за една майка. Пуснете ме! Вие не знаете какво е да си майка. Габриела, моята Габи, Господи Даниел, Боже мой,
Господи, майко, защо умря дъщеря ми? Какво се случи? Трябва да бъдете силна в този момент, госпожо. Не. Аз не знам какво се е случило. Лекарят ще ви обясни. Даниел, за Бога! Все пак животът на вашето внуче бе спасен. Какво внуче? Сега е поставено в колиос, но е живо и ще го спасят. Така ли? Какво ме интересува това бебе? Какво ме интересува това дете, Божичко? Господи, Боже мой! Пуснете ме! Едно дете, което убива майка си, защото е дяволско изчадие. Дяволско изчадие! Какво ме интересува? Не искам да знам нищо за него. Не, не искам, Господи! А дъщеря ми? Къде? Майко, майко, за Бога! Не, не, не! Елате с мен! Господи, това е моето наказание! Не, Господи, Боже мой! Так му, когато можеше да бъде щастлива с Даниел. Горката ми дъщеря, Господи, Господи, защо ми причиняваш такова страдание? Не, не, майко, не. Хайде, хайде, спокойно. Даниел, дъщеря ми, моята Габи. Това дете, защо? Господи, Боже мой, така съм се родила и аз, без баща, нито майка. Помогни му, Господи. Помогни му, той няма защо да плаща чужди грехове. Какво проклятие! Това не беше начинът, по който трябваше да умре Габриела Доран. Не можах да отмъстя за Рехина Мендоса. Исках да я видя да се влачи по земята, да моли за милост. Исках да се наслаждавам на болката й, на бавната й смърт. Исках да я убивам малко по малко. Исках да убия тази негодница. Проклета! Проклета да бъде! Проклета да бъде! Проклета! А бебето? Какво? Какво стана с бебето? Мисля, че не е умряло, Дон Моранди. Мисля, че се е родило живо. Живо? Да, Дон Моранди. И къде е това дете? Този син, този внук на Рехина Мендоса. Да не се осмелил някой да сложи ръка на това дете. Защото това дете е на Рехина Мендоса. Роко! Роко! Трябва да вземем това дете. Разбрали? Това дете... Това дете е на Рехина Мендоса и трябва да живее. Синът на Хуан Карлос Мендоса е единственото същество, което е кръв от кръвта на Хуан Карлос Мендоса. Оттук, господине, дъното на този коридор. Благодаря. След пет дни, честив. Ти уби дъщеря ми, негоднико. Би трябвало да те унищожа. Убиец!
Сдържайте се, сдържайте се, госпожо, моля ви, контролирайте нервите си. Аз ви разбирам. Този тук погуби дъщеря ми, убиец! Простия, господи, разбирам страданието ви, госпожо. Нищо не разбирате, майко. Аз знам какво трябва да сторя на този престъпник. Съжалявам, Хуан Карло, съжалявам, не обръщай внимание. Почина дъщеря и е много зле. Извинете ме, но не разпознавам гласа ви. Аз съм майка Асунсьон. Разбирам. Кристина тук ли си? Кристина урежда формалностите за погребението на сестра си. Но ще й кажа, че я чакате тук. Седнете, седнете, Хуан Карлос. Не, не си правете труда. Извинете ме. Ще отида да я потърся и веднага ще се върна. Хайде, госпожо, елате с мен. Не, хайде, елате, госпожо. Не в никакъв случай. Проклетнико, да не останеш сляп за цял живот. Хуан Карлос Мендоса, да не умреш, гърчейки се в пламъци, като майка ти. Ако изобщо е истина, че умряла. Проклинам те, Хуан Карлос. Проклинам те. Хайде, хайде, елате, госпожо, елате с мен. Хуан Карлос. Знам, че много я обичаш. Въпреки всички нелепости, които я говориш. И всичко, което приказваше за нея. Въпреки, че и казваше, че не я обичаш. Винаги съм знала, че я обожаваш. Да. Да, но майка и има право. Има право. Държах се лошо. Съмнявах се в нея. Злослових по нейния адрес. Но винаги в сърцето си, в едно кътче, но на сърцето си, съм знаел, че някой ден, Габриела и аз бихме могли. Хуан Карлос. Кристина. Много съжалявам. Споделям болката ти. Ако се нуждаеш от нещо, не забравяй, че сте от семейството и можеш да разчиташ на нас. За каквото и да било. Благодаря, кръстник. Сестра ти бременна ли беше? Да. Седмия месец. А детето? Роди се. Много е зле. Но може да оцелее. Добре. Децата са моята слабост. Аз съм много сантиментален. Мога ли да видя бебето? Да. Ако искате, ще ви придружа. Да вървим. Хуан Карлос, ела, седни тук. Почакай ме. Сега ще се върна.
Ето кръстник. Това е бебето. Виж, Кристина, това дете, твоят племенник, трябва да бъде също част от семейството. Благодаря, кръстник. Кажи на главния лекар, който се грижи за детето, да приготви всичко. Да назначи медицинска сестра само за него. Независимо колко ще струва. Парите са без значение. Искам да се грижат добре за това дете. Ти ще ми кажеш после от каква сума се нуждаеш. Много благодаря, кръстник. Благодаря на Бога, че още има хора като вас на този свят. Хайде, върви и върви да уредиш нещата добре, така че на моето дете да не липсва нищо. Хайде, Хуан Карлос. Съвземи се. Не е лесно, кръстник. Не е лесно. Чувстваш се зле, нали? Да. Загубих единствената жена, която съм обичал. Една жена, която мисля, че никога няма да мога да забравя. Хуан Карлос, ти си млад. Животът е пред теб. Ще имаш много жени. Жените са създадени за забавление, а не за да страдаме по тях. Тази жена много я обичах. Обичах я. Твърде много я обичах. Трябва да правиш като мен. Не е да страдаш. Не. Аз, например, не се влюбвам. А ти си млад, хубав. Всички те харесват. Ще имаш много жени. А след операцията, когато си възстановиш зрението, трябва да започнеш да се радваш, да се наслаждаваш на живота. Без ангажименти, животът ще бъде голям празник за теб. Но забрави за любовта. Трябва да черпим от живота с пълни шепи. Удоволствие, Хуан Карлос. Само удоволствие. Нищо вече няма смисъл за мен. Ако не беше бремена, Габриела нямаше да умре. Нямаше. След погребението ще се върне в Лос-Анджелес. Даниел, бебето е живо. Ще се оправи, а ти си... Не. Не, Кристина. Вече не трябва да се заблуждаваме. Аз не съм бащата на това дете. Бих го приел само заради нея, заради любовта, която изпитвах към Габриела. Но без нея, нямам никакво задължение към детето. Така е. Това дете е на Хуан Карлос Мендоса. Ти нямаш никакъв ангажимент към това същество. Нека баща му да се занимава с него. Аз не го искам. Това дяволско изчадие. Доня Ракел, мога да разбера Даниел, но вие да говорите така, това е безобразие. Това дете е син на дъщеря ви. Не е вярно. Това не е мой внук. Синът на Хуан Карлос Мендоса не е мой внук. Вие сте безчувствен човек. Каква вина има това беззащитно създание? Каква вина носи, за да стоварвате омразата си върху него? Горкичкото. Да не би детето да се е родило по своя воля? Не разбирам как можете да бъдете толкова студена, толкова кръвосърдечна, да говорите така за едно невинно същество. Я я гледай ти. Откъде ли са се взели у нея тези нравоучения?
София, всички тези месеци ти бездействаше, но вече ще ти създам работа. Чакам нарежданията ви, Дон Моранди. Ти спечели доверието ми, а си е член на семейството. Мълчание, дискретност, респект и послушание. Сега трябва да ми помогнеш, София. Това дете, което се роди, внукът на Рехина Мендоса. Един внук на Рехина Мендоса няма да остане в ръцете на този недъгъв тенисист, нито на онази луда убийца Ракел Дуран, която не случайно е лежала 20 години в затвора. Внукът на Рехина Мендоса не може да расте сред такива примери. Трябва да си вземем това дете. Дон Моранди, бебето се е родило преждевременно. За сега трябва да го оставим в болницата, за да получи необходимите медицински грижи. Когато му дойде времето, ако ми наредите, ще ви донеса това дете. Добре, добре. Разумно решение. Това дете е от семейството. Това е внукът на Рехина Мендоса. И ще израсне с семейството. Не. Няма смисъл да идваш, мамо. След погребението аз ще дойда в Лос-Анджелес. За детето още не се знае. Опитва се да го спасят. След това ще остане с майката на Габриела. Не, не, мамо. Баба му ще се грижи за него. Баба му ще се грижи. Мамо, има някои неща... След като се прибера от дома, ще ти обясня някои неща, които ти не знаеш. А сега няма защо да идваш тук. Габриела почина и аз съм много зле. Много съм тъжен. Благодаря, мамо. Знам. Ще се видим в Лос-Анджелес. Поздрави на татко и довиждане. Тук съм, Хуан Карлос. Да. Кристина. Кристина, Фреди ни чака долу в колата. Не, аз няма да сляза. Но трябва да дойдеш. Предполагам, че си много уморена. Аз също, но за съжаление, нищо не можем да направим повече за Габриела. Единственото, което можем да направим за нея е да се молим. Но за сина ѝ има много какво да се прави и аз мисля да го направя. Не смятам да мърдам от тук, докато животът на това дете бъде вън от опасност. Разбирам те, това е твой племенник. Няма никакво съмнение, че е мой племенник, както и че е твой син. Виж, Кристина, извини ме, но не смятам, че това е моментът, нито подходящото време за обсъждане на въпроси от такова естество. Освен това, не мога да разбера защо продължаваш да настояваш, че това дете е на Габриела и Даниел е мой син. Поне в нещо сме съгласни, че не е нито мястото, нито моментът да спорим. А и нямам намерение да го правя. Това е въпрос на съвест. Това дете няма вина за проблемите, забъркани от възрастните. А сега излиза, че всички го отхвърлят. Не, че го отхвърлям. А просто нямам нищо общо с това дете на Габриела и Даниел. Това е всичко. Защо не попиташ тенисиста?
Виж какво, Хуан Карлос, извини ме, но не искам, нито имам нужда да ми даваш съвети. Знам какво трябва да правя. Даниел Корона, тенисистът, както го наричаш, беше приел да признае бащинството заради Габриела, знаеки прекрасно, че не той е бащата. Кристина, моля те. Аз ще се грижа за това създание. Няма да позволя никой да го обижда или да го унижава. Ще му бъда като майка. Добре. И това ли? Всичко. Всичко, което може да бъде компрометиращо. Всичко. Сигурна съм, че Габриела е разбрала от Патрисия. Тази проклетница не престана да бъде полицайка. Да. Тя е казала на Габриела, че надушва нещо. Габриела ми имаше пълно доверие. Не. Сама тя никога не би открила нищо. Но тази лисица Патрисия трябва да е проговорила. Сигурна съм, че е била тя. Добре, Бриджит, все пак тя ти е направила услуга. Габриела Доран е мъртва и пред теб вече няма никакви препятствия, за да придобиеш цялата власт, към която се стремиш, и всичко това без да вършиш нередности. Аз се справих много добре, Линтън. А сега ще дойдат адвокати и на кого ще остане Венус? Инвестиции Линтън притежава значителна част. Не всичко, но значителна част. Не знам. Не знам на кого ще се падне. Парите, които вложи Даниел, за да стане съдружник, никога не са били документирани. Даниел Корона се доверяваше изцяло на Габриела и не искаше никакви подписи. Така че, не знам, тя няма наследници. Доколкото знам, Габриела Доран също е наследила Венус от баща си, нали? Това е друга история. След смъртта на Дон Рамиро и смъртта на Рихи на Мендоса, дъщерите на Дон Рамиро и Хуан Карлос Мендоса наследиха законно Венус. Но след това Хуан Карлос се отказа от своята част в полза на сестрите. Какво говориш? Това означава, че след като двете сестри, Марсела и Габриела, са мъртви, Венус ще стане законна собственост на Кристина. Така ли? Господи, представиш ли си монахинята, собственик на Венус? Това е като да я накараш да управлява публичен дом. Не, всичко това трябва да изчезне. Всичко. Успокой се, Бриджит. Добре. Всичко това ще изчезне след няколко минути. Само след няколко минути. Колко жалко, че не можем да поканим Патрисия на тази церемония. Представиш ли си, Линтън? Бриджит, чуй ме добре. Вече никой не може да докаже, че си правила манипулации, за да мамиш Габриела Доран и за да управляваш Венус. Така че сега могат да идват да разследват каквото си искат. Неведоми са пътищата, по които ни води съдбата, майко Асунсион. Но аз съм готова да посрещна тази съдба. Готова съм да се боря. Впрочем, струва ми се много добро това, което смяташ да правиш за това бебе, което никой не иска. Намирам постъпката ти много благородна, много християнска, достойна за теб. Ще защитавам. Ще се боря за това дете с всички сили. Освен това, майко, решила съм да не бягам от никакви отговорности, които съдбата изправи на пътя ми. Това е изпитание, на което Господ ме подлага и няма да го огуча. Животът ме предизвиква и аз приемам това предизвикателство на всички фронтове. Думът ми,
с бебето и животът на Хуан Карлос. Животът на Хуан Карлос? Да, майко. Животът на Хуан Карлос. Гледахте 106-ти епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод – Райка Костакиева. Редактор – Евгения Стайнова. Тон-режисьор – Румяна Гунинска. Текста четоха Марета Зимбюлева, Милена Живкова, Калина Попова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Иван Танев, Васил Бинов.